Мисля, че да, би трябвало вече да. Би трябвало вече да сме наживо във Фейсбук. Само да потвърдя, че сме наживо във Фейсбук. Всъщност, да, потвърдих си вече, че сме наживо. Така че и здравейте, уважаеми зрители! Радвам се да се видим с вас на живо. Аз отново като един спортен коментатор на световното се включвам, само че нашите теми са малко по-сериозни и представени по много позитивен начин. За да благодаря на всички, които ще гледате всъщност това видео на запис, тъй като все още сме в работен ден, в работно време, в средата на деня. За мен е огромно удоволствие да ви представя моя колега, партньор и приятел, най-позитивният застраховател в България, Емил Юнидов. Емо, здрасти, радвам се да те видя. Здрасти, Пламене, и аз се радвам да те видя и да проведем днешното интервю. Да, което може да се окаже емблематично в историята на списание Български предприемач. Но за това може би ще говорим след един месец. Сега аз отивам директно към въпросът, който е кое е по-ценно от живота? Това в предварителен разговор, което си говорихме, въобще така възглавих този разговор. Кое е по-ценно от живота? И ти ми отговори, не се сещам. Не знам има ли наистина нещо такова. То е ясно, че със сигурност няма, но задавайки си този въпрос, особено последните няколко години, които всички живеехме в една по-различна обстановка, се породи и желанието да наложа много усилия, да положа усилия да започнем да развиваме в моята компания и животозастрахователните продукти. Защото след близо 2-3 седмици експертизата и опита в общо застраховане ще стане 24 години. Тоест аз 24 години продавам продуктите от общо застраховане. За хората, които не знаят какво включва там, това са всички автомобилни, имуществени отговорности и така нататък. Всички познати на повечето крайни клиенти продукти. Животозастраховането обаче е нещо различно и в момента българският пазар е, как да кажа, абсолютно неразработен. Много малък е процента на хората, които имат животозастрахователни полици, дали ще бъдат рискови, дали ще бъдат инвестиционни, спестовни, без значение. Малък е процента и на хората, които имат допълнително здравно осигуряване, където също ние ще вложим много усилия за развитието. Защо не съм го правил? Само да те питам нещо. В България, да ще стигнем защо не си го правил до сега, но в България безсмъртни ли сме? Истината е, че на повечето, да не кажа някаква колосална цифра, над 90% от хората са им важни автомобилите да са застраховани, да нямат дръскотини по тях. Но на въпроса дали би си дал същата сума, която дава за автомобила си, за да я даде за застраховка на себе си и евентуално да не остави на наследниците си задължения да имат, да речем при неприятно събитие, изплатена сума, това не се гледа по този начин и не се мисли. Каква е причината според теб? Основната генерална причина, според мен, е неинформирането на населението. Нито ние като застрахователни брокери, нито като застрахователните компании не влагат необходимия ресурс да образоват хората какво всъщност получават. И веднага влизаме в това, защо не съм го правил до сега. Не съм го правил до сега, защото аз искам да продавам животозастраховането не както го продават малкото посредници в България, които продават животозастраховане, го продават на тип мултилевел, което за мен застраховането не е мултилевел. Застраховането не е здравейте, ето, заповядайте, довиждане. Животозастраховането отнема много повече време. Това са продукти, които не се сключват буквално от един телефонен разговор. Те са поредите от срещи, да се видят какви са желанията на клиента от среща, защото той всъщност първоначално не знае от какво има дори сам нужда. Така че това, че не съм го предлагал в момента, защото не съм срещал хората, които да имат експертизата и желанието за растеж, така каквато е моята амбиция. Тоест, само да попитам, това е
от това, което ми казваш по повечето правила, това ми повече ми звучи като премиум продукт. Защото да обърнеш толкова внимание, да бъдеш толкова детайлен, да се интересуваш толкова много от клиента, от нуждите му, от навиците му, защото най-вероятно се интересуваш от навиците му, може би и от здравния му картон, не знам. Но това се превръща в един премиум продукт и това първия вече провокираш въпрос. Това означава ли, че е скъп? Това не означава, че е скъп. Ако трябва да го съпоставим с автомобил. Конкретен пример от няколко дни. Мой клиент, автомобил за 140 хиляди лева, каското му около 5 хиляди лева, 4-8-900. Застраховка живот, рискова изцяло, с премия от 5 хиляди лева на година, каквато е еквивалента на неговата застраховка, ако да не дава Господ се случи нещо, застрахователната сума е 250 хиляди евро, която ще получат, да не дава Господ, нали, чукаме на дърво, наследниците. Така че не смятам, че е скъпа. Първо. Второ, тук може да избираме застрахователна сума, можем да избираме рискове, премия. Казваш, значи може да се тръгне оттам. Какъв е бюджета, който можеш да отделяш? И оттам да тръгне разговор. Като кажеш толкова, ами за това може да се получи това. Но основното нещо, преди което казах, че не съм го продавал, е защото не съм намерил правилния човек, който да развива това нещо. Ти знаеш, но нашите зрители не знаят, че от началото на ноември месец към моя екип се присъедини една личност, която има общо взето моите виждания за растеж и изключителната компетенция в тези продукти. Той идва с екип, които всички стават част от Unistate Broker и сме положили сложили сме си задачи за това да развием живото за застраховането по един различен начин. Със сигурност няма да правим мултилевел, въпреки че това е работещо и очевидно се изкарват пари, но не на нас и поне на мене не ми е идеята това. Защото това са продукти, които може ти да си изключиш за 5, 10, 15, за 20 години. Не мога да си позволя, защото 25 години града бранд, който искам да се асоциира с качество и не мога да си позволя да продам на някой 20 годишна полица, която да не е окей. Това не искам да се случва. И точно или просто това... да продаваш и да натискаш продажбите без значение на кого, за какво, колко струва. Точно така. И когато срещнах човека, който има моите виждания, беше много лесно и въпрос на време да си стиснем ръцете и да заработим заедно. Този човек се казва Георги Мишев и поема функцията търговски директор живото за застраховане в Unistate Broker. Аз се надявам, че ние ще имаме възможност да направим интервю с него вече, първото му интервю за списанието като част от твоя екип и въобще като... Още следващия път. Да, със сигурност ще бъде много интересно, защото имаме много въпроси относно живото за застраховането, на които той най-вероятно би могъл да отговори. Аз лично смятам, че това е изключителна проява на отговорност човек да започне да мисли в тая посока и особено след определена възраст, да започне да мисли в тая посока, а вече въпрос на възпитание още в младото поколение, това да стане начин на живот в цяла България. Но с малки стъпки към прогреса, нали така? Виж, живото за застраховането по цял свят е много по-развито от другото. Само тук, не само тук, но при нас наистина това е, може би, най-подценяваният вид застраховка. Значи, доскоро, до преди няколко години, основните хора, които продаваха живото за застраховане, бяха застрахователни агенти. И, за съжаление, повечето хора ги асоциират като, как да кажа, те имаха малко арогантно, много настойчиво поведение към клиентите, което е отблъскващо. Малко MLM поведение. Без да съм негативен към MLM, защото има хора, които познавам, които не са. И аз не съм негативен, но съм абсолютно на мнение, че живото или въобще застраховането не би следвало да се продава по този начин. Защото има компании, които са изградили огромна структура, които продават много живото застрахователни продукти, но крайните продавачи
по-голямата част, не искам да говоря с проценти, да не се обиди някой, но по-голямата част въобще не знаят какво продават. Не са Камо ли компетентни. не са компетентни, камо ли тези, които купуват услугата, да знаят. Те не знаят даже и какво купуват. Нали, те са добри продавачи, очевидно, щом успяват да правят продажби, но не е това моето виждане и за това ще се опитаме и с статии, и при тебе да образуваме, защото това е един дълъг процес, за да може в близко бъдеще да има, нали, наистина осъзната нужда от нашите клиенти да сключат такъв вид страховки. Добре, това означава, че амбициите вашите в живото за страховането специално не са свързани с това следващата една година да направите 100 000 застраховки, а по-скоро с това да сключите качествени, дългосрочни договори с хора, с които ще работите в следващите 20 години, примерно 30 години. Това ли е целта? Така. Точно това е целта. Ние не искаме бърз ръст, искаме качествен и хората, които купуват от нас, да знаят какво купуват. Абсолютно, за да знаят как да го използват, когато, ако се, нали, дай Боже да не се налага скоро. Да. Добре, следващата тема, която ме интересува, защото ти говориш постоянно за дигитализиране на процесите, дигитализация в процесите за застраховането. Какво се случва там? Какво имаш предвид с дигитализация на процесите? Вече повече от една година аз стартирах един проект относно дигитализация на вътрешните процеси на цялата ми компания. Не говоря само за централен офис, говоря за всички подструктури. И започнахме от няколко месеца, от месец и половина вече сме в прод среда и работим през новия софтуер, който съответно работим върху първата му версия, защото за да се дигитализира и да се направи всичко работещо, без грешка, то отнема много време. Много разговори, много тестове, докато може всичко да се фиксне, да бъде перфектно така, както аз го искам. Имам достатъчно опит в застраховането, а и в миналото ми се е случвало да разработвам и друг софтуер, свързан с застраховането, така че аз опити в тази насока имам, но като цяло идеята ми е да премахна много близко бъдеще почти всичката хартия, която ни се налага да разписваме всеки Божи ден и да се пазят някакви папки и ако трябва да намериш нещо, да си убиеш половината ден да го направиш. Затова първо, карвайки всичко в една платформа и когато тя е направена добре, свеждаме грешките до минимум. И другото нещо е, че пестим огромен ресурс от време. Така че пак казвам, ние вече работиме в първата версия. В момента дигитализираме още 3-4 нови модела, които ще бъдат изключително важни. И ако трябва да влизам в конкретика, в момента сме на разработване на мултиюзери, които ще позволят всичките ми офиси да си гледат с отделни акаунти, да виждат техните си неща, които ги вълнуват. И всъщност искам да улесна процеса не в издаването на самата полица, а процеса относно цялата документация, докато се стигне до издаването на полица. Ако щеш предложения на различни компании да знаеш къде да ги намериш. Отчетност, финанси, от кое колко ти остава, защото истината е, колкото и да е безумно, аз поддържам връзка с много мои колеги и за съжаление всички работят по един начин с едни безумни ексели, в които възможностите за грешки са огромни и те няма как да ги избегнеш, защото има прекалено много намеса на различни лица. А когато това нещо бъде направено така, че да може алгоритъма да е ясен, че работи, тогава възможността за грешка е нулева. Това е сериозна инвестиция да създадеш такава платформа и със сигурност показва, и това без да ти прави комплимент, нали? Просто показва желанието ти да улесниш процеса и да го направиш по-качествен, защото колкото повече елиминираме човешкия фактор, толкова повече елиминираме възможността за грешки. Добре, ти каза подструктура. Тази дигитализация означава ли, че ти няма да разширяваш клоновете в страната? Напротив, това увеличава, че ще разширявам клоновете в страната. Аз вече го правя, но защото
аз не отварям точка на продажба на всяка цена, навсякъде. Защото на мен е ресурса да отворя точка на продажба в която и да е точка на България, изисква огромен ресурс и от хора, и от енергия, и от време. И ако човека, който реши да отваря офиса, няма опит в бранша, аз мисля, че сме си говорили с теб в предните интервюта, опцията му за успех е много малка. Естествено, не я изключвам. Има много амбициозни хора, които успяват от нулата да стартират и да направят нещо, но процента на тези хора е много малък. Затова моята цел е да събирам хора, които имат портфел, които не са намерили техния брокер или пък нямат ресурса да лицензират свой. Тогава аз съм готов да им дам абсолютно наготово цялото ноу-хау. Искаш да работиш и имаш портфел, ето софтуера, ето бранда и единственото ангажимент на него е да обръща внимание на своите клиенти и да не мисли абсолютно за никаква документация. Защото и документацията в нашата сфера е убийствена. Което е моя работа. Нали? Всъщност това е в услуга на клиента. Добре, да. Следващия град, в който би искал да отвориш, да завършим тази тема специално? Варна. Варна? Да. И Бургас. Бургас е в този район. Ето кой не иска в Бургас и във Варна? Всички искат във Варна и в Бургас. Аз като едно морско чедо, не човек, който обича морето и знаеш, че цяло лято пътувам всеки уикенд, много ще ми е приятно да посещавам офиса си в Бургас всеки петък. Абсолютно съм съгласен с теб. Може би затова и аз съм в Бургас, нали? Не мърдам. Да. Добре. И така, за финал на интервюто, едно много подходящ въпрос, свързан с партньорството. Работите ли с други компании застрахователни? Не работите ли? Зловеща ли е конкуренцията или има потенциал всъщност да бъдете добри партньори? Унистейт работи към момента с 21 застрахователни компании в общо и живото застраховане. Към момента сме положили усилия, провели сме вече няколко срещи и имаме огромното желание да подпишем договори с MetLife и с Граве, защото те са едни партньори, които смятаме, че заедно можем да постигаме това, което сме си заложили ние като цели в живото застраховане. Тоест възможно. Да. Дори е желателно. Да. Добре. Да. Аз мисля, че това е един много добър завършик на нашия разговор, защото поне ти добре знаеш, аз изповядвам това вярване, че в партньорството, в правилното доброто партньорство се крие тайната на успеха. Тъй като нали, сам знаеш за къде сме само. Така че изключително много ти благодаря за този разговор. Отново беше много полезен и с нетърпение очакваме разговора вече с Георги Мишев. Георги Мишев, който е новата звезда в Унистейт Брокер. И съвсем скоро, може би още следващия месец, ще можем да запознаем всички зрители с тях. Благодаря на теб за твоето участие. Благодаря на всички, които ни гледахте. Виждам, че има и коментари. Скоро ще се видим отново. Теб, Емо, пожелавам успешен завършек на седмицата и хубав уикенд. Благодаря ти, Пламене, до скоро.